Те са хубави. Те ни хороши, а не очень хороши. А за Русия да питам. Вие бяхте един от застъпниците на сегашния президент Путин. Какво да кажем за него? За това, че неговия стил олицетворява твърдата ръка. В момента в България с най-висок рейтинг е главният секретар на МВР. Да не би това да е закономерност на развитието на нашите общества? Знаете ли, все пак ще ви кажа, че не само ясно и Русия поддържа Путин. Много силно поддържа Путин. Той много не направи. Направил, допуснал е грешки, но много и направи. Той в наследство получи един хаос. И той в момента изважда страната от хаоса. И хората виждат, че той се старае. Човек, млад, той дори няма 50 години, не е навършил 50 години. Всичко това се струпа на него съвсем неочаквано. Той нямаше свой отбор. Представете ли си да попаднете в такава ситуация? Аз пред младите хора, ако направим малки изключения, като Александър Томов и още някой, всички останали са вече са много млади хора, те ни питаха, защо поддържате Путин? Защо защитавате Путин? Аз 5-10 минути им опитам се да им докажа нещо, те не се съгласяват. Тогава аз им предлагам да подигнат ръка, кой би работил като президент, и сам си дигам ръка. Разбира се, че само аз съм работил като президент. И тогава им казах, скъпи приятели, трябва да бъдете в тази козина, за да разберете, че Путин за два года направи много повече, отколкото аз очаквах. И наистина аз го приветствам. Хората чувстват и разбират. Какво по-нататък ще бъде? Хората виждат. Дали ще бъде последователен до края? Той решително с регионалния феодализъм решително поведе борба, накара всички да уважават Конституцията. Това е много важна стъпка. Човек има много големи амбиции, хубави амбиции, има политическа воля и много хубава, много добра глава на раменете си. Това е най-главното. И здрава, силна ръка. Силата във властта е от ума, идва от ума. А това той го притежава. Един актуален. Аз бих искал всичко да се получи при него до край. Един актуален въпрос бих искал да ви задам. В момента руското общество се развълнува от гибелта на генерал Лебед. Нима това не бяха актуални въпроси? Този е особено актуален. Знаем, че неговия брат Алексей, брата на генерал Лебед, е член на вашата партия. Какво мислихте за неговата гибел? Случайна ли е тя? Абсолютно. Абсолютно ясно е. Изправен вертолет. Просто абсолютно вертолетът беше в пълна изправност. Неизправност. И они в пълна изправност те вече кацаха, понижаваха се. Разстоянието до пистата беше около километър. И они зацепили, взели пролинию. И изведнъж те Это несчастный случай. Това е нещастен случай. Те просто... Я не знаю, какая была там погода. Аз просто не знам какво е било времето там. Мисля, че времето не е било хубаво, нямаха видимост. И може би не е трябвало да летат в такъв момент. Но това е така. Аз имам много голямо уважение към генерала. Раиса все ме питаше. Той е много такъв силен. Само като го погледнеш. И аз после и казах, айде, опитай се, когато се срещаш с него, да си кажеш две думи. И те започнаха да разговарят. Аз просто наистина се учудих. Те говориха с голям интерес един с друг. Това е истински руски генерал. Честен човек, много чист човек. Но много труден дял му се падна. Много голям страсти край, большие. Много големи страсти имаше там. Удачи, неудачи, имаше успехи, имаше и неуспехи, но все пак той успя да поведе делата си. Това е голяма загуба за политиката. Ходил, прощался с ним. Аз бях на прощалното погребение. Молодой, 52 года. Много млад, 52 години. Това е много голяма загуба за нас. След 11 септември всички казват, че светът не е същият. Какъв е светът? Още ли това е светът на Америка? Знаете ли, този свят ние трябва да го разберем.
Цялата беда е в това, че ние не разбрахме, че ние абсолютно живеем в друга координатна мрежа, в глобален свят. А да бъдеш в глобален свят, който е много зависим един от друг, трябва всички да бъдем чувствителни към всичко, което става. А ние, като че ли сме още в началото на 20 век, все още изясняваме отношенията си. Политиката безбожно изостава. Ето защо аз взех инициативата върху себе си. Ме помолиха и аз се съгласих да създам форум за световна политика, за да мога да създам перспективни политически проекти. Политиката се нуждае от знания, в опит. Трябва всичко, което ние имаме, да обединим за това, за да може да се справим. А ще поканите ли там българи в този? Да пригласите българ в този форум. Аз вече поканих. Кой, ако не е тази? Скоро ще разберете. Добре. След два дни един голям руски и голям общо европейски празник, 9 май, денят на победата. Вие сте последният президент на Съветския съюз, държавата, която разгроми фашистка Германия. Когато започва войната, вие сте били на 10 години. Как видяхте тази война? Как си я спомняте? Как го споменаете ето война? Когда началась война? Да, вам было 10 лет. Мы не начинали войну. Фашисты начали войну. Да, когда започнала война? Когда началась война? Я помню это все. Помню. Более четко я ничего в жизни не помню. Ничто не си спомням толкова ясно, като тази война. Я сейчас очень много могу говорить. Аз сега мога много да говоря, защото ние сме деца на войната. Я пережил оккупацию. Аз преживях окупацията, фронта. Я видел, как аз видях как тръгнаха първите загуби, първите погребения, първата гибел. Само при топота на конете всички ги обземаше невероятен страх. След това в някакъв християнски дом изведнъж чувахме много силен плач. Беше потрясаващо. Беше невероятна картина. Потрясаваща картина. А след това семейство на комунист остана на окупираната територия. Начали полицейски действия. Започнаха полицейските действия да ги притискат. И всичко стана така, че ние станахме жертва. Но освободиха. Когато направиха битвата на Сталинград, то бързо всички бягаха. Това беше страшно. Много тежко беше. След това аз видях разрухата. Разрушенията. Видях страшната картина на отстъплението. До Кавказ, където немците се стремяха да достигнат нефта. Всичко това беше страшно. Аз видях Сталинград напълно разрушен. Курск, Воронеж. Всичко беше разрушено. Това страшно остава в паметта до живота. Разбира се, ние нямахме детство. За мен е денът на победата, за мен е най-щастливият ден. По селото ми препускаха конници и крещяха: войната свърши. Нямахме тогава радио на село. Мисля, че това е най-руският празник. Я думаю, что это самый Михаил Сергеевич. Това е наистина най-светия, най-големият. Да, и тъй като именно вие платихте най-високата цена за тази победа, имам предвид руснаците. Победа над една ненормална идеология като нацизма. И днес, когато казваме, че са загинали десетките милиони руснаци, над 20 милиона, това може би звучи като статистика, Михаил Сергеевич. Но мисля, че за всеки... Не е възможно да свикнем с такава статистика. Всеки нормален човек разбира, че за тези нули цифри се крият конкретни човешки съдби, семейства, загубена надежда и си дава всеки нормален човек сметка за тази саможертва. Когато съм ходил и в бившия Съветски съюз и днес в Русия, ми е правило впечатление, че руснаците харесват особено една песен за 9 май. А е песента «Ден победа». Там тя се изпълнява от големи военни хорове, звучи маршово, победоносно. Понеже, Михаил Сергеевич, аз наистина съм се интересувал, чел съм много, гледал съм много филми за войната. Като почнем с «Набой отиват само старците», «Иди и виж» на Климов. Всички тези филми и това, което в момента се случва, винаги съм се вълнувал от това. И мисля, че въпреки, че нямам на разположение голям военен хор, имам на разположение моите колеги от моя оркестър,
не разполагам с този хор, но уверявам ви, че когато изпълняваме тази песен, изпитваме същата емоция, която изпитвате и вие, руснаците.